Конституционният съд ще разгледа част от искането на президента Румен Радев да бъдат обявени за противоконституционни разпоредбите, с които се прекратява 35-годишната концесия на държавата на Лукойл за нефтеното пристанище Росенец. Прекратяването на договора беше гласувано скоростно от депутатите през юли на две четения в един и същи ден. Тази спешност, както и неясноти в приетите разпоредби, са част от мотивите на държавния глава, който сезира Конституционния съд.